Здравейте хора, пак съм аз Пафи с пореден TFT запис и днес ще ви разкрия какво се случи с предизвикателството, което си поставих в предното видео. А именно да премина от Emerald в Diamond по възможно най-бързия начин. И с огромно удоволствие искам да ви споделя, че не просто изпълних предизвикателството, ами и удвоих задачата. Точно така, вече вторият ми акаунт се намира в Master и там ще завърши този сет. И съм адски доволен. Може би се чуете защо съм толкова доволен от нещо, което вече съм постигал няколко пъти в миналото. Постигнах и по-рано в този сет от друг акаунт. Ами просто ще кажа, че не е важна дестинацията, а е важно приключението и това през какво преминаваме. Аз преминах в рамките на 9 дена през 26 игри и постигнах 3,11 средно класиране на игра, което е малко по-зле от това, което направих в Platinum, но все пак не трябва да забравяме, че има огромна разлика между дивизиите, между нивото на игра и силата на лобитата, така че съм доволен от тази статистика. Стратегията, към която се придържах през тези 9 дена, бяха три основни неща. Първо беше добро или високо темпо на игра, което включва игране на силен борд през Stage 2 и 3, бутане на левали по-рано от моите противници и сглабяне на айтами, без да чакам да влезнат Best in Slot компоненти. Второ беше адаптацията и избирането на различни композиции. Защо? Защото през патч 14.22 има широка гама от силни композиции, които ще покажа по-късно долу под мен. Номер 3, нещо супер важно, ще поговоря за стабилния майндсет и психиката, която бях изградил по време на това изкачване на дивизии. Много важно, не правих back-to-back игри, без да съм станал от компютъра, от стола, да се разкарам от стаята, да направя едно кръгче на апартамента или каквото ще е друго. Защо го правих това? Това го правих, защото в миналото ми се е случвало след дадена игра да бъда повлиян от съответния резултат, било то позитивно или негативно, и това се отразяваше на следващата игра. Давам пример. Ставам първи, много се радвам, ставам супер уверен, супер коки и в следващата игра не правя някакви неща, които по принцип правя, защото съм така много въодушевен и съм прекалено уверен в себе си, забравям някакви неща. Вариант номер 2, правя 7 или 8 място, веднага пускам кюто, влизам в игра, недоволен от себе си, от предното ми представяне и искам да компенсирам с много добро представяне през настоящата игра, което не трябва да се случва и като цяло двата варианта не са окей. Правя игра, какъвто и да е резултата, спирам за 5-10 минути, ставам, буквално минимизирам League of Legends и ресетвам ментала, след това влизам пак и започвам игра. Така, напред народе, време е и да пристъпим към композициите, които играх. Едно Reroll, Multi-Striker иска с един главно кери, това е композиция от началото на сета, няма да навлизам в детайли. 2 Shapeshifter Blasteri, също позната композиция от началото на сета. 3 Reroll Ари с бащани, отново стара композиция, която възкръсна, надигна се като пепел, като Феникс от пепел, но този път има вариант да се играе с Вангарди. 4. Любимия ми Райс или с Witchcraft емблема или просто с 6 колора. 5. Нещо ново. Reroll Vanguard мейджове. 3 звезди на Сорака, Серафин и някой танк като Blitzcrank, Галио или Ръмбъл. Основните трейтове са 6 Vanguard, 3 мейджа, като на 9-то ниво може да добавим и Ари за нейния аркана бонус, заедно нали, с там Кенч, 2 аркана. 6. Фейри Калиста, за която говорих в предното видео. Композициите и нейните юнити бяха доста пъти нърфвани, но все пак мисля, че може лесно да се достигне топ 4, а защо не дори и топ 3 с тази конфигурация. Има и други композиции, които са силни. Това са композициите, които играх, но може да се добави Hunter и Jinx и Wukong Reroll, композиции около Карма, заедно с Гвен Фиора, може с Олаф, може просто 6 хронота, може да се играе този патч и Аркана Варус, макар че смятам, че е доста по-слабо.
Аугментите, които бяха топ тир за мен, бяха именно темпо аугменти, като Worth the Wait, който аугмент ни позволява да събереме One Cost или Two Cost, в зависимост от това дали е Gold или Prismatic, 4 звезди. Доста One Cost-ове са силни в тази мета, доста от Two Cost-овете също са силни, така че наистина добри аугменти. И втория тип аугменти, на които залагах най-често, бяха Hero аугментите, High Horsepower Lilia или Witchy Wallop Попи за композицията на Арис Bastion, просто фитва много добре. Другия вариант е Spider Queen, Elise или Draconic Mastery на Номзи Шивана и Smolder за композицията на Shapeshifter Blastery. Ето го и крайният резултат, крайният продукт, профил от който играх. За 52 игри този сет, 3.02 average placement, 75% топ 4 игри, flexible player, chain wins, good MMR. Значи средно са били 92 LP по-високо от мене моите противници. Ще покажа и няколко снимки от последните ми лобита. Може да видите снимка номер 1 лобито, какво е сега второто, третото. И дори в последната си игра срещнах Grandmaster Player. Връщаме се обратно на мета TFT. Малко от матч историята може да видите мейджове, Калиста, Карма, Райз, Калиста, мултистрайкъри, High Horsepower Lilia, Witchy Wallop. Дори Trade Sector усетих като много добър темпо аугмент, ще трябва да си го добавите към списъка. И това е. Подготвил съм 4 игри, които да изгледаме, 2 игри в Emerald и 2 игри в Diamond, така че нека направо да скачаме, да не стане прекалено дълго видеото. Ето и първа игра, имам Multi-Striker Opener, заедно с две Сораки, добри айтеми за двете композиции. Първи аугменти, виждам Worth the Wait, виждам си другите опции, взимам Worth the Wait и ми дава Серафин, вече знам, че ще играя мейджове. Първи кросел, на 3 загуби съм, което е стрик и добра позиция да взема Галио с Large Rod, взимам го него. Изчакваме другите да си вземат айтемите, защото сега искам да видя как ще спайкне борда супер силно. Идва Серафин, 3 стар, 4 левел съм, игра 3 мейджа с 2 вангарда и от тук нататък знам, че мога да уинстриквам. Слагам Рабадон, който наистина е много добър айтъм, тир и чакам да влезне нещо за тиъра и ръкавичката. Първи PV раунд в Stage 2. Вече имам и Сорака 2 star. И получавам 2 белта, което бих казал, че е доста добре. Едното е антихил, другото е танк айтъм. Обаче нямам антихил. Мога да сложа Redemption и да го махна от Серафин, което не искам да правя. И както казах, придържам се към това да слагам айтъм и рано в играта. Правя Guard Breaker, който определено не е Best in Slot айтъм, но все пак е пълен айтъм на моят 3 star юнит и го играя, така че да си продължа уинстрика и да поддържам високо темпо. Втори избор от аугменти, Spellblades не е много добре, Little Buddies не е, Trade Tracker прекалено сложно не ми се занимаваше, Explosive Growth не. И взимам Ascension, за да имам Combat Augment, който да ми помогне. Ще имам доста фронтлайн и ще може да се прокне, така че Серафина наистина да разцепва целия противников отбор. Тук вече взимам решение да избутам левали, а не да реролвам вангардовете, както казах по-рано в композицията. Това го направих, защото просто осъзнах, че целта ми е 4-star Серафин, искам да спестя кръв, искам да си поддържам уинстрика и не виждам смисъл да си харча голда, за да търся 3 старове, при положение, че не съм близко до нищо друго. 3 загуби в 3 победи. Първия кросел бях първи да избирам, втория съм последен, но пък много добра икономика. Взимам Magic Resist и както казах, не търся перфектни айтъми, би трябвало всеки момент да го сложа. Ролвам за Charm.
Сламвам адаптив и виждате, че има само един перфектен айтъм този Серафин, но все пак са 3 айтъма върху 3 звезди герой. Тук виждам Нами, което ще купя и ще избутам левел 7, което ми позволява да остана с 40 голд. Просто ще ми направи борда доста силен, играя в Форкост, решавам да задържа 4-те Vanguards заради Ascension-а. Просто Намито го взимам за допълнително utility, да може да крауд контролва. Тя дори не стигна до кой знае колко съществен каст, но в някои битки може да направи разлика. Ето, виждате, отново съм на 50 голд, загубих само едно голд от този пуш. Сега ще възстановя голд тук на PvE рунда и да видим какво следва след това. Виждам, че мога да направя Magic Resist Shred. Тук ровам малко, за да си намеря пеярите и за някакъв чарм. И в момента още съм с много добро темпо. Трети избор на аугменти. Може би ще търся нещо комбат. Херой Grab Back в никакъв случай. И взимам Avenge the Fallen. Защо не взех Vanguard? Защото няма да играя Vanguard. Да. Точно така, няма да играя Vanguard и взимам другия аргумент. И вече сме на почти 10 win streak. Само един рут ни дели от това. Ако вдигна левел, няма какво толкова да игра, освен 2-star Veigar. Виждам там Kench. И веднага предпочитам да игра пред Warwick, ролвам за чарм. Има един рунд, който ще падна заради лош позишенинг. Мисля, че е този. Тук трябваше да отида в ляво да си сложа Серафина. Може би щеше да направи разлика, може би не. Най-вероятно щеше, защото тук що се прокна Ascension и си губя Уинстерика, защото не внимавах. Така че ето, може да извлечем някакъв позитив от ситуацията. Още един карусел. Пак съм последен. Просто ще търся някакъв хубав айтъм, който мога да сложа и да сгубя. И взимам антихил. Знам, че нямам антихил, ами трябва, защото влизаме в етап, в етап на играта, в който е наистина много важен. За момента го слагам върху Vex, защото там ми беше белта, намирам Nami 2, може би сега е времето да го махна от Vex и го сложа върху Nami 2. Тук отново имам лош позишенинг и ако не се лъжа, падам още един файт заради това, че не внимавах. Мисля, че 100% щях да бия тук, Варуса и Номзито щяха са умрели доста преди това. Реших да си използвам ремувъра в крайна сметка, по-добре на Nami. Този рунд, виждате, когато си с правилната позиция, колко по-добре преминава. Време е за раптори, мен ми трябват още 3 рунда, за да събера 4-star Серафин, което ще е напълно достатъчно да съм поне топ 2. Получаваме голд, което не е никак зле. Мога да търся с този чейн танк айтъм за Vex, това и правя. Търся си 3-star Vex. Мисля, че се отказах от Вейгара, защото нямам и айтъми за него. Най-важно ми е да си намеря Vex-а, честно казано. Тук правя една много интересна грешка в следващия рунд, искам да наблюдавате. Бенче ми е пълен и все пак аз ролвам като невидял. Вместо да изчакам следващия рунд да се сгуби Серафина и тогава да си ролна голда. Тук намирам 2 Векса, което е супер, но не мога да купя Галио. Купувам го на цената на Вейгър, след това го продавам, защото намирам още един
Векс и това е просто защото нямам място на пейката, а можеше да изчакам един рунд и да си освободя 4 места и да взема всичко, което пожелая. Но толкова ми е бил и мозъкът тогава, затова правим ревюта, за да си намираме грешките. Реално това е най-важното. Имам много голд, 4 Star Seraphine, ще ролна, за да си намеря и последния Векс, за да мога да пушна след това нива. Не знам защо ролнах още веднъж, може би за Галио, но тук определено трябва да вдигна левел и да играя нещо. Да видим дали ще бъда наказан. Не, защото този Серафин прекалено много демидж бие. За малко се показва в дясно в графата 17 000. Още един карусел. Тук искам просто си завърша последен айтъм на Vex. Така че да има 3 айтъма и тя. Виждам Armok и решавам да го взема за повече хелт. И повече време да се прокне Ascension, повече кастове на Серафин и така нататък. Вдигам левел, взимам някакъв чарм, дето дори не знам какво прави, не знам за какво го взех. Слагам аркана, имам един 4 star и един 3 star юнит, малко повече AP, няма да ми е никак зле. Тук Серафина мисля, че трябва да е вдясно, не съм наказан за което, много демидж. Сега погледнете вдясно, 11 000 за 22-3 секунди тимфайт. Много силно. Тук решението е странно, дали да ходя вляво или вдясно. Решавам да ходя вдясно. И мисля, че това е правилният избор. Само че Сораката и Арито трябваше да ходят вляво. Защото вижте сега Олафа как ще скочи върху... А не, този го бия. Някъде друг имах проблем с това. Някъде друга да имах проблем с това, че ме заобикаля противниковото кери и моето кери умира. Мисля, че тук избора е наш Ростут за нами кастовете. Артефакт там ви го получавам, което е супер. Виждам и Lightning Jewel, което е може би най-добрия избор за момента да го сложа върху нами. По-късно може да отиде на Нора. Уникален айтъм е на Нора. Може и да не се стигне до Нора. Тук виждате този колко е силен и какви юнити има и аз го разцепвам. Отново 17 000 демидж Серафин. И от тук нататък млъквам, за да си догледаме играта и да се насладиме на геймплея. Казах, че ще млъкна, но тази битка нямаше да я спечеля, ако не си бях преместил Серафина вляво. Много ключово в случая. Тук общо взето към средата на стейдж 5 и целият стейдж 6 всичко е в позишенинг и в намирането на правилните аугменти. Тук Варуса беше преместен, аз не видях, защото бях заед да ровам, правя го бавно. Вече съм с 7 мейджа и мисля, че това е напълно достатъчно за да спечеля и взимам първото място. Ето втора игра, имаме си компания, нашата котка Vision, малко е с гръб, но е срамежлива. Взимам Stationary Support, един от по-добрите Silver аугменти и имам добър опенър, между другото, бащани с два драгона. Общо взето по-пикери за първия рунд с антихил. Лесна победа, намирам и Jace 2, което веднага ми светва, че мога да го играя като Shapeshifter. Имам и Елис. Тук продавам попито, слагам Елис и Jace, слагам айтемите върху Jace, за да направя 10 голд и да се надяваме да уинстрикна. Ето и третата победа в коша. Отиваме на първи карусел, пикваме последни. Това, което ни трябва е Chain Vest, което е много хубаво, защото това е айтъм, който не се контества толкова много. Също така е върху One Cost и съм много убеден, че ще си го взема. One Cost е номзи, което ми е чифт на номзитата и мисля, че е достатъчно добре, за да го взема. Другите
варианти са антихил компоненти, които наистина не ми вършат работа. Слагам Wukong за най-силен борд и се пренасяме директно към кръговете, защото тук следва един win streak. Ето ни на кръговете с 40 голд и 5 поредни победи. Разбира се, махам двата айтема от Джейс, в случай, че магически влезне Wukong 2 или нещо по-силно от Джейс to Star. Макар че този патч Джейс е доста силен, бъфнаха го. И малко кофти компоненти, не мога да сложа нищо, но пък имам 4 шейпшифтера, това го виждам и веднага слагам, вкарвам пари в левел. Правя грешка, защото този Treasure Chest не трябва да е върху Джейс, трябва да е върху някой от другите 3 шейпшифтера, най-вероятно е Лис, защото умира най-бързо и ще може да ми даде трети айтем на Джейс и да си гарантирам победата. Но разбира се, тази грешка не е наказана и успявам да вкарам 6-ти win. Втори аугменти, Blistering Strikes не ми трябва, Golden Remover също не ми трябва, Fine Vintage Keepers се тая и взимам Late Game Specialist, за да отида левел 9 ниво и на 9 ниво да ролвам за Briar, Smolder, Nasus и Varus, така че събера тази композиция от Shapeshifter бластъри. Падам. Все пак падам и осъзнавам, че може да имам добър Джейс, но нито фронтлинията пред него, нито беклайна е достатъчно добър, така че той да има достатъчно време да избие всички. И в този момент осъзнавам, че най-вероятно ще луз стриквам, понеже борда ми не е много добър. И ще държа Джейс, айтемите върху Джейс, така че да убива по 1-2 юнита. Дава ми Moonstone, който е може би перфектният айтем. Вдигам левел все пак, мога да си го позволя от към гледна точка на икономика. Просто да съм сигурен, че ще успявам да убивам по още един юнит. Тук тежка загуба, 6 от 6. И нещата много не ми харесват. Намерих и варанен Варус, ама няма какво толкова да го правя този Варус. Ако влезе Nasus, веднага мога да го игра за Pyro. Но до този момент просто е гол Варус. Нито бластър, нито Pyro. Предпочитам да имам Twitch за Shred и за Hunter, заедно с Номзи за Дракон и Шивана. И просто тук се надявам да убивам по 1, 2, 3 юнита в най-добрия случай. И да си дигна левел 9 и тогава да си изгубя композицията. Напред към този PvE рунд, отново махам айтемите на Джейс, в случай, че влезне по-добър айтем холдър от него. Дава ми втори Titans, което е супер добре. От портала, който играем, ми влиза и Nasus. Слагам Pyro, връщам айтемите отново върху Джейс. Мисля, че е най-добрият айтем холдър. Пристъпваме към следващите аугменти. Marksman's Toolbox е горе-долу окей, но има време до тогава. Giant and Mighty е добър, но вече има достатъчно кръв. Lucky Gloves има аргумент да го взема, защото имам една ръкавица. Решавам обаче да го флипна и да взема Call to Chaos, защото може да ми даде ролове, може да ми даде XP, може да ми даде Gold, може да ми даде айтеми и ми дава XP. Вече съм левел 9 на 4-2, което е перфектният сценарий. Много мислих на аугментите, не ми остана време да си използвам голда и намирам само Varus to Star, което е достатъчно за да уинна, мисля, че. И наистина от тук нататък ще гледам да си използвам голда, така че да си намеря всичките юнити, да преместя айтемите върху този Useless Jace, от този Useless Jace на Briar. Ето го и Briar-а. Имам 6 Shapeshiftera. Не мога ли да играя още един? Нямам представа. Би трябвало да мога, защото имам 3 пайрота поради някаква причина. Просто трябва да играя Елис вместо Шен, но секунда не внимание ми коства един рунд. Взимам AD айтъм за backline carry. Има го аргумента да взема танк айтъм, да сгубя нещо, но решавам, че ми трябва демидж, защото
Ето ги 6 шейпшифтера. Насос скоро ще бъде 2 стар. И предпочитам да имам демидж пред тънкавина в случая. Намирам 6 Варус. Малко е... Това дето го правя малко не е окей, защото много голд отделям на този Варус. Но все пак, знаеш ли, може и да го нацеля да стане 3 стар. Взимам победа, правя 10 голд. Тук да видя какво решавам да направя. Реално трябва да седя мирно, да сакна един рунд и да ровам след PV рунда, обаче ме сърбят ръцете за този Брайер и ровам до 0 голд, което никак не е добре. И реално, тук ако искам да търся първо място, не трябва да храня първото, което е Брайер. И второто, което трябва да си продам Варуса. Все пак съм силен и взимам този рунд, не съм наказан, но пък нещата с голда ми не излежат добре по никакъв начин. Нямам и смолдър, другото което е. Намирам смолдър, one star е. Би следвало да го играя пред този Twitch. Тук, между другото, локвам шопа, защото в лобито имаше човек вече с 7 олафа и му трябваха само 2. И трябваше да го локна, за да го купя. Намирам и Брайер 2 star от Champions Conference и вече съм супер стабилен. Дори не знам за какво ролвам, май ролвах за чарм, което това трябва да правя. Да гледам позишенинг и да ролвам за чармове. Взимам атак speed item за Варус, така че да каства повече, но Брайера просто е напълно достатъчна в случая. От тук нататък трябва да гледам на следващия карусел и на Елдър Дракона да взема 2 танк айтема и картинката за мен е завършена. Дори мога да седя на едно място, да не пушам левели, да не си харча голда за да търся смолдър, мога да ролвам просто за чармове и да трупам голд. Ето го олафа, виждате има 8 олафа, 3 на борда и 5 на пейката. Има яйце, което ще се хачне и ако му даде Champion Duplicator, няма да има никаква разлика, че аз съм му взел единия олаф. Не проверих кога кеш-аутва, май след един рунд, мисля, че след един рунд кеш-аутва. Тук прегледах хората и реших да сменя позиция, именно заради този Вейгър. Ако отиде върху Брайера рано, може да е ланшотне, докато сега тя вече е стакнала и доста танкава. Взимам Night's Vol, въпреки че Winter's Approach, въпреки че е на one cost. И вижте какво става. Давам от 2 Champion Duplicator и си казвам, о не, Олаф 4 star, няма как, 3 star, няма как да играя за първо място, защото Топич просто не искаше ни разцепи. Обаче какво следва? Братлето не знам какво прави, но не си използва Champion Duplicator. На 11 кръв е. Скипна го, не можах. Вижте, това е неговия борд, няма Олаф 3 и има 2 Champion Duplicator. Ето ги. Олафите му са на пейката. Просто сам се грифна човека и лобито беше спасено. Тук ролвам за чарм, още не искам да бутнам левел 10. Няма какво толкова да игра на левел 10. Чармовете и позишенинга в лейт гейма са най-важните в този сет. Отново мейдж играчът. Да видим. Не би трябвало да е никакъв проблем. Да ви кажа, малко по-близко беше битката. На едно кръв остана Брайера. Влиза още един Брайер. Чуя се дали нямаше начин да си наглася юнитите така, че да ми даде смолдър. Трябва да играя 3 драгона и 2 шейпшифтъра, което беше много маневри и просто не съм толкова бърз мисловно и механично. И изпуснах този момент. Тук си изправям срещу Брайер 2, но проблема е, че неговия проблем е, че той има support айтъм върху Брайера. Сега аз имам 3 айтъма, което автоматично прави моя Брайер по-силен.
След като намерих Smolder 2, имам 6 Shapeshifter и толкова много съм огоял Брайера, просто няма какво да ме спре от първо място. Това ли е последния рунд? Нека да видим. Играя срещу колегата с бластерите, ама аз съм прекалено силен и го елиминирам за първото място. Та след още няколко игри, в които завършвам топ 4, промотвам в Diamond и съм много доволен от себе си, защото съм изпълнил предизвикателството, но мисълта ми изобщо не се е спряла в това да почна да ровя за статистиката, какъв е average placement, колко игри съм изиграл, да почна да рекордвам някои от игрите и като цяло да правя клипа. Казвам си, има по-малко от седмица до края на сета, нека да се пробвам да ударя мастър и то с същото темпо и скорост. Така че скачаме и в Diamond игрите. Така, игра номер 3. Вече в Diamond. Мисля, че Diamond 3 е елото. Играеме шпатула портал. И тук, общо взето, шпатулите, които бих търсил са Witchcraft. Ако имам добро място за Sugarcraft може, което аз нямам 100%. Другия вариант е с Reforger да направя пан и да търся Scholar, Hunter, какво друго може. Има добри опции. Виждам Pandora's Items и взимам. По принцип не съм фен на аугмента, защото мисля, че има по-добри силвър аугменти и в случая имах, но викам си, дай ще си държа опциите свободни. Опенъра ми е отвратителен, имам два Witchcraft, мога да сламна Witchcraft емблема, но пък нямам четвърти Witchcraft, Зои липсва. И просто чакам се за всеки случай, нали, ако влезе ранен Барт, мога да сложа Scholar емблема. Проверявам да видя другите хора как са се ориентирали. Виждам един Sugarcraft, другите още не са посмели да сложат шпатула. Пичагата даже не си е взел. Спечелих първия рунд, което не беше много добре, защото нямам потенциал да уинстрикна. Тук губя, нямам стрик. Махам си от тимбилдъра нещата. Виждам ранно Нико и ми става ясно, че може би трябва да се ориентирам към Witchcraft, защото бързо мога да стигна до 4 рано в играта, след това в мидгейма мога да направя бързо 6. И тук виждам, че имам и добри, перфектни даже райсайта ми. Не слагам в началото Архангел, защото не искам да бия този рунд. Искам две загуби, за да съм на стрик да взема бонус голд и по-добра позиция на карусела, където може да има дори някаква шпатула за две шпатули, тактичен скраун. Другия вариант е просто да взема скъп юнит, Катарина 3 кост. Айтъма много не ме интересува. Ето го изолито и честно да ви кажа, се радвам, че взех 3 голд. Айтъма сам ще се ролне или някой от следващите айтъми сами ще се ролнат на Magic Resist. Вдигам левел. Проблем обаче с този левел up е, че отново печеля и си развалям стрика. Пари нямам. Нямам и добри юнити. Тук влиза Cassiopeia 2, докато си нагласям борда в тимбилдъра. И съм горе-долу стабилен. Имам Изикс, който някак си искам да играя, но може би на левел 6. Този рунд го падам, което е наистина трагично, защото правя победа, загуба, загуба, победа, загуба и нямам никакви пари. И тук правилното решение е просто да продам блицкранка и да се моля на пари с един компонент, който да ми позволя да си довърша шпатулата. Вече имам перфектни райсайта ми. Втория аугмент е Spin to Win. Никакъв шанс. Unified е много слаб аугмент, другите два са много зле. Решавам да взема Bastion крест, защото ми дава емблема, която потенциално ще може да се ролне в втора Witchcraft емблема, което са 8 Witchcraft и това наистина е авреджа сигурно
2.50 и голям win condition. Тук падам, доволен съм, защото загубата не е голяма, стриквам им на 3 и наистина бих желал да падна още веднъж за добра позиция на карусела. Междувременно осъзнах, че камерата ми е на грешната страна, но не ми се прирекордва и падам, както и исках. Да видим, има шпатула, която не мога да взема, защото ме изпревариха. Взимам си Magic Resist, за да сложа Witchcraft емблема най-накрая. И потенциално да се ролне още една. Ето я и втората Witchcraft емблема. И вече имам 6 Witchcraft, много съм стабилен. Това в шопа няма да го взимам, защото е тотална загуба на пари. И все пак падам между другото с 6 Witchcraft, но това го дължа на липсата на фронтлайн. Вдигам левел, за да играя Shapeshifter, просто ми трябва повече фронтлайн да печели време на Касиопеята и на беклайн юнитите да почнат да бият демидж и да пазя кръв, да стигна до райс и така нататък. Ето и вече дава резултат. Реално си прекъсвам стрика, но мисля, че кръвта в случая е най-важното нещо. Напред към третия избор от Augment и виждам Witchcraft Crown и си казвам може да е малко overkill, но пък в същото време искам да си подсигуря 8 Witchcraft-а. Намирам Gwen 2, което е супер, намирам Тарик. Единствено ми липсват Фиора и въпросният Райс. Намирам Фиора, играя 8 Witchcraft-а и тук сега ако не почна да побеждам, не знам какво би ме спасило. Взимам още една победа и се намираме на карусел номер 4, където просто искам голд, честно казано. Айтемите не ме интересуват. Тир е добре за Гуена ми. Имам 2 айтема върху Тарик, 3 айтема, нали, 2 с емблемата за Райзът и остава да си довърша айтем върху Гуен. Фиора айтемите ще почакат малко. Уинвам и следващия си рун. Много казвам, правя ревю на това как разсъждавам. Ровам, намирам един райс. И вече решавам да го сменя. Защото 2 сколъра според мен е по-добре от 2 инкантора. Зикс нищо не прави на борда ми. И тук съм изправен срещу Shapeshifter борд, който е доста тегъв. Биеме с 2 юнита. Не съм доволен, но трябва да си намеря райза реално и една фиора ми трябва също така. За фиората даже на този етап от играта е просто фронтлайн, не е damage carry. Нико също трябва да намеря. Общо взето трябва да си ролвам на левел 8, не мога да пушам левел 9. Запазвам род, за да направя Magic Resist Reduction. Трябва ми един райс, един тарик, едно нико, една фиора. Просто трябва да ровам тука. И решавам да не ровам. Това е много въпросително от моя страна, честно казано. Но пък другия вариант е да счета, че съм достатъчно хелти и силен, така че да отида левел 9 и да намеря най-важен юнит Моргана. Ето още една убедителна победа и напред към карусела. Често да ви кажа, не знам какво искам, бих взел Райза, просто за да го сгубя левел 2. Не ми го дават и взимам Night's Vow за Фиора, защото не знам на какво друго да слагам айтами.
Ето го и Тарика, дигам левел 9 преди това. Ето го и Никото и остана само Райза, който е намерен и вече тук наистина съм много силен. Слагам и втори айтъм върху Фиора. Печеля и този рунд. И се отправяме към Дракона. Намирам време да си сменя айтъмите. Ето една Моргана, което исках. Добър чарм. Махам спарка от Никото и си слагам третата Witchcraft емблема върху Барт. Ровам за Моргана. Тук Морганата ми е много важна. Също така и Фиора. Още един мега добър комбат чарм. Два тренч колда наистина помагат много за файт. И съм изправен срещу много тегъв Зерът, честно казано. Касна ни веднъж, след това каства моментално втори път. И ме победи. Фиората е намерена. Да видим сега, може би Моргана е последното ми... Последното нещо, което ще ме направи по-силен. За жалост не намирам и правя грешката да ролна отново под 10 голд. Само че с тази Фиора вече нещата си идат по коренно различен начин. И още едно първо място. Ето е четвъртата игра за днескашното видео. Предпоследна в целия ми рън до мастър. Royal Guard отдавна не е добър аугмент. Magic Wand е окей за мейджове, но не го усетих. Категорий 5 е много добър за хънтъри. Обаче бях много изморен целия ден. Взимам Double Down да седя малко АФК. Да лустриквам до Stage 4, след това да си ролна за Калистата, като междувременно събирам Rage Blade-ове и знаете каква е схемата с Калиста от предното видео. Така че може и да пропускаме много от това лоби. Карусел, първи пиквам, минус 17 HP, 3 Cost Ball, няма как да съм по-щастлив. И тук вече съм с 35 голд, правя 40. И съвсем скоро ще съм с 50. Скипваме до кръгове. Ще съм с 62 голд, левел 5. Това означава, че на следващия рунд мога да бутна левел 6, така че да не блидвам толкова много. В смисъл идеята е да играя слаби юнити, обаче съм левел 6 и тристаната ми да убива някакви неща по enemy бордовете. Но със сигурност не искам да печеля заради аугмента си. А това е лобито с Grandmaster в него, между другото. Втори избор от аугменти, Find Your Center никакъв шанс, Launch Money никакъв шанс и взимам Partial Ascension, защото знам, че е доста добре с по-нататък в играта с Калистата, придава още скейлинг на композицията, след като е настаквал Rage Blade-овете и съм доволен от този избор. Разбира се, продължавам да падам на този карусел, взимам 3 кост с Need си Large Rod, за да си завърша първото гинзо. Намирам там Кенч, което е доста добре, малко повече фронтлайн, аркана вътре. Пак борда ми е супер зелено, просто трябва да го правя малко по-силен, за да убивам поне 1-2 юнита и да пестя кръв. Ето виждаме тук, например, убивам Нуно, Хекарим и мисля, че Попи. Да, което е супер добра загуба. Напред към вълци. Така, тук съм намерил Калиста, вече съм левел 8 на Stage 3. Намирам и Two-Star Зилиан. Намирам Калиста Two-Star и съм много щастлив. Намирам си Ракана. И решавам да гридвам, да не сламвам Blast Whisper, ами да търся втори род за второ гинзо. Наистина, тук съм много спайкнал. Нека видим сега и
какъв ще е аргумента. Бащен крест, хронокрест не стават, Spellblades не става и дали ще бъде Combat Caster или Avenge the Fallen. Combat Caster. Чувствам се уверен, че мога да не слагам айтеми и да си намеря перфектните айтеми, пък тези две ръкавици да станат Thieves Gloves. Имам и Golden Nico на бенча, което ми говори, че мога да търся 3 стар калиста тази игра. Имам много пари. Тук обаче решавам да сламна айтъм, защото без страх от загубата. Да видим дали ще направи разлика. Май не направи. И съм бесен. Но няма значение. В смисъл сега просто трябва да намеря един род и да си завърша гинзото. Така и правя. Напред към рунд 4-5, където срещам Blaster Player. И мисля, че не би трябвало да имам проблем. Калистата ми е от правилното място и успява да оживее, за да довърши Езрел. Намирам добри апгрейди и лека по лека си пушвам левали. Битка срещу доста силен борд, бих казал. И успявам да си го взема този рунд. Също така съм намерил и една калиста. Така че ми трябват още 4, за да намеря, за да изгубя 3 звезди. Бием се с раптори. Не влизат мечтаните неща, но да видим. Трябва ми един ракан. Намирам още една калиста. Намирам и Камил, което е супер. Решавам да играя Нора, обаче за жалост не успявам да изложа Юмито върху калиста. Този рунд го взимам. Зелянката MVP, защото успя да стънне. Намирам и ракан 2 и сега съм наистина много спокоен. Взех чарм, който ми реролва шопа в опити да намеря калиста. За жалост. Все още ми трябват 3 калисти. Имам и един допълнителен ракан, но мисля, че ракан... Доста хора играеха в лобито ракан. Тук успявам да победя този Shapeshifter играч, което беше доста добре. И това мисля, че е заради комбата аугментите като цяло. Ascension и Combat Caster е insane. Намирам калиста, намирам и Милио, което е супер. Намирам още едно Милио. И ми трябват 2 калисти. Карусел, да видим какво има. Ти да видиш, има калиста. Определено ще искам да взема нея. Толкова айтеми не ми трябват, особено когато пиквам последен. Изборите не бяха толкова добри. Предпочитам да имам общо 7 калисти и да ми трябва само една и да си я дупликейтна, за да я намеря 3 стари и да гарантирам първото място. Милиото стар е доста добре. Намирам Моргана и чифт на Камил. Нямам голд обаче. Тук е редно да продам раканите и може би Серафин. Това и правя. В най-лошия случай имам 2 живота и дори да падна една битка, мога просто да дупликейт на Камил или примерно Моргана, ако съм я намерил. Оп, ето я калистата. Обаче решавам да продължа да ролвам, за да я намеря натурално и да си изгубя Камил Тустар. Тук зерът ми вдига с Зефир калистата, но това няма да направи значение. Взимам 7-ма поредна победа.
И тук просто трябва да гледам позишенинг и чармове отново в лейтгейма. Вкарвам Моргана, мога да търся и Моргана, 2-star, добър спайк е, подпомага за фронт линията, за демидж, дава презървър. Тук реално искам някакъв айтем на Милио и взимам Rage Blade, за да направи и втори каст по време на битката. Имам 3-star Калиста, но наистина много искам първото място. В тази игра съм виждал толкова странни работи, че не искам да рискувам нищо. Буквално Брайер, Two-star Брайер може да се скочи върху Калиста и да я убие. И си максимизирам борда както мога. Дори не харчиш толкова много пари за Моргана, след като не е чифт. Трябва... взел съм чарм и това е общо взето. Дори пазя голд да бутам левел 10 и да вкарам този бард, който чака на пейката. Ето, вижте тази битка. Аз даже я падам. Падам я с 3-star Калиста. Това не е реално. Затова никога не трябва да се отпускаш в TFT. Reforger и Remover не ми трябва. Просто вдигам левел и решавам да ролна. Взех някакъв аугмент, мисля, че за доджване на аутоатаки. Местя си Калистата отдясно, защото не искам зерата да я вдигне. И това подпомага много битката да бъде по-уверено спечелена. И след карусел единствената ми задача е да си намеря добър чарм и да следя за неговия зефир. Това ми е задачата. Нямам нищо друго, което да правя. Bloodthirst взимам, да го сложа върху Моргана за втори айтъм и някаква тънкавина. Вижте, това е трик, който обичам да правя. Само да върна назад. Премествам я веднага в ляво, където е неговия зефир, за да може той, когато дойде на моят борд и види, че тя е тук, да не си мести зефира. Аз просто в последния момент да я преместя в дясно. Това са някакви такива mind games. В смисъл не е гаранция, че той няма да го предвиди това и да го премести вляво. Но няма значение. В смисъл просто нещо детайлно казвам. Оп, намирам една Моргана, обаче просто решавам да взема чарм. Защото така ли че е последна битка. И Калистата ми е свободна да фрихитва. И борда му е ланшотнат. Печеля първо място и съм на една победа от Мастър. Тук сега ще покажа и лобито, да видите точките на останалите играчи. И така. След тази игра с Калиста последва още една последна игра, на която завърших на второ място с мейджове. Не е първо, но второ място също е сладко. Първия беше много яден. И Promoted to Master. Наистина много се радвам и съм горд от себе си, че си поставих такова предизвикателство и го изпълних. На вас, ако ви е било полезно, знам, че това видео идва 2 дена преди края на сет 12. Моля да ме подкрепите. Хората, които вече ме подкрепят, благодаря ви. За мен това значи много. И какво следва от тук нататъка? Into the Arcane е сет 13. Най-вероятно ще направя малко почивка, ще едитна този клип и ще гледам да играя PBE, да науча юнитите и композициите и като отворят сезона ще почна да грайндя от някой акаунт, за да постигна нови висоти. От мен е чао и отново благодаря, че гледахте и до нови срещи!